Здравейте, приятели! Путинистите превзимат източна Германия. Той, както знаете, самия Путин е бил там агент на КГБ и явно заради това сега всички заглавия на западните медии са точно в този стил. Как изведнъж източна Германия ще бъде завзета от две радикални антисистемни партии. Едната смятана за крайно дясна, другата смятана за крайно лява а всъщност никой не може да каже точно какви са, но са различни. Това е основното, това не са партиите на Статуквото и поради тази причина опасността за системата в Германия, такава каквато я познаваме, за хора като Олаф Шолц, като Аналена Бербок, като Ангела Меркел, опасността изглежда сериозна. Няма вече да има вероятно точно такава система, още е рано да се каже, но това са най- първите показатели за промените, които могат да настъпят в германското общество. Освен всичко останало, изборите на местно ниво, които предстоят през септември в три от големите провинции в източна Германия това са Саксония, Тюрингия и Бранденбург. Те ще дадат, така да кажем, тона за големите избори за Бундестаг през следващата година. И тогава вече можем да очакваме, че ще настъпят някакви по-сериозни промени. А сега как изглеждат нещата? Това, за което говорим, са партията Альтернатива за Германия, за която толкова се разказва вече в продължение на няколко години но и новата партия, съюза на Сара Вагенкнект, за когото ние ви споменавахме на няколко пъти. в вчерашния ден на една от своите предизборни сбирки заваля. Доста силно заваля, заради това ще се приберем и ще продължим отвътре с историята за германските избори. Едната от партиите е тази, за която се говори изключително много альтернатива за Германия, която често е определена като крайно дясна. А другата е определената като крайна лява съюз на Сара Вагенкнехт, която за първи път се явява на такъв тип избори. До сега те участваха само в европейските и заради това за тях е сериозен тест, но са впечатляващи социологическите данни, които излизат за резултатите в тези три провинции. Сега ще ви разкажа за основните линии, които може да се очертаят. Започваме с Саксония, последните данни. На първо място е една от традиционните партии, Християн Демократическия съюз с 32,3%. 3%. На второ място е альтернатива за Германия с 30,6% и на трето място съюза на Сара Вагенкнехт с 13,2%. Останалите социал-демократи, левица, зелени всичките са назад от тези и то доста назад от тези водещи сили като забелязвате, че тук разликата между християн-демократите и альтернатива за Германия е практически процент и малко, и това може да означава, че тук става дума и за една чисто статистическа грешка, а все пак остава още един ден до изборите. Ще видим как ще се наредят нещата в Тюрингия. Там всичко е много-много ясно. Альтернатива за Германия е на първо място с 20,5%, след това Християн-демократите с 22,3%. И след това съюза на Сара Вагенкнехт с 18,1%. Като виждате, отново тук разликата между ХДС и Вагенкнехт е в рамките на 4%, малко повече 4,2%, което все пак може да смятаме, че е извън статистическата грешка, но тъй или иначе са много близо. А альтернатива за Германия е далеч напред и няма изгледи да бъде стигната от а, другите партии. В Бранденбург изборите ще са по-нататъка в края на септември, но за сега там картината е много интересна. На първо място е альтернатива за Германия с 24%. На второ място социал-демократите на Олаф Шолц с 20%. Забелязвате, тук 4% е разликата, но все пак рано е да се каже, защото има цял месец да видим как ще се развият нещата. На трето място Християн Демократите, Християн Демократическия съюз с 19%, те са само с 1% разлика с социал-демократите. И на четвърто място Съюза на Сара Вагенкнехт с 17%. Какво означава всичко това? На пръв поглед нищо чак толкова страшно, защото става дума все пак за местни правителства, става дума за правителствата в три области, за някъде около 10% от населението на Германия, малко над 8,5 милиона души. Но важното, което можете да видите е като Някаква извадка и заключение от тези резултати е, че в общи линии на всички тия места антисистемните партии излизат с резултати близки до 50%. Тоест, по-голямата част от избирателите видимо са много сериозно разочаровани от класическата политическа система, т.е. Германия видимо съвсем ясно навлиза в една дълбока политическа криза. И съответно, логично е сега основните партии да се опитат да реагират и да възпрат по някакъв начин възхода на тези радикали но не съм убеден, че това е възможно заради няколко причини. Да, ето, аз ви цитирам статии в големите медии, например, политико, което е тясно свързано с консервативните кръгове в Германия, част от медийната група на Аксел Шпрингер, те са съвсем ясно анти-Алтернатива за Германия и анти-Сара Вагенкнехт, защото тя пък е и лява, освен всичко останало, или поне така се определя. От тази гледна точка е логично да виждаме медийната позиция на ето тази група да е срещу антисистемните партии но всичките медии в общи линии в Германия, пък и на Запад, действат в тази посока, защото сходни са заглавията и в Reuters, и в BBC, и практически в всички големи западни медии. И тук важното е това, че се прокарва линията, че тези партии са пропутиниски, те ще променят изцяло политиката на Германия. До каква степен това е така, след малко ще Поговорим. Интересна е схемата, по която действат до момента класическите политически сили в Германия. Преди да продължим нататък, искам само да ви кажа какви са и резултатите, които излизат в момента за евентуално избори на Бундестаг, но те са моментната картина, тя може да се промени и сериозно. На първо място тук е Християн Демократическия съюз 31%, обаче на второ място е альтернатива за Германия, след това са социал-демократите, зелените и Сара Вагенкнехт. Тоест и там съществува такав елемент на възможността да има прекалено много антисистемни партии. И това, което правят от управляващите и от статуквото, е, че измислиха политика за справяне с а, конкретна альтернатива за Германия. Това е тъй наречената огнена стена, защитна стена, идва от а, компютърния език. А, Firewall го превеждат на английски и на български много често се използва този термин. Идеята на тази политика е в никакъв случай да не си сътрудничат с альтернатива за Германия, ако те предлагат някакви решения, да ги изолират и да не ги допуснат по никакъв начин до реално участие в политическия живот. Само, че това вече не се получава. Има едно интересно изследване, финансирано от фундация Роза Люксембург, което е така доста ляво. И то показва, че тази политика на защитната стена вече в местните регионални правителства се е провалила поне 120 пъти. Тоест, Различни инициативи на Альтернатива за Германия са били подкрепени от другите партии на статуквото. И което е най-интересното, че в повечето случаи това е дошло от страна на Християн-демократическия съюз, който е най-голямата партия, който е консервативна партия. И до голяма степен можем да смятаме, че има в някои отношения припокривания с политиките на Альтернатива за Германия. Това означава, че ако подобен вид а, позиция на класическите партии бъде заявена и спрямо съюза на Сара Вагенкнехт, там обаче ще можем да видим евентуално подкрепа за техни действия от страна на социал демократии и на левицата, въпреки че Линк е вече практически изпада напълно след появата на тази а, нова лява партия. Това, което виждаме тук е един съвсем логичен завършек на нещата, защото определено тази светофарна коалиция, която имаме в Германия, започна да се проваля в всички свои политики и няма изгледи да се появи някаква сериозна друга Алтернатива, например, от страна на класическите партии като християн демократите, защото те не предлагат нищо твърде различно като идеи сравнение с управлението, което имаме в момента. Имам предвид нито като економическа политика, нито като миграционна политика, нито като външна политика, ако искате включително. А това са големите проблеми в Германия, както и навсякъде другаде по света. И фактически оттам идва и големият ръст на Альтернатива за Германия. Аз имам няколко исторически обяснения за това какво става и защо Альтернатива за Германия толкова бързо се развива. Първо, съвсем ясно е, ако се погледне избирателната карта в момента, картината на местните избори в Германия, наистина Альтернатива за Германия има много, много по-силна подкрепа в източните части на страната. Това на първо място е причинено от разделянето на Германия и последвалото обединяване, което обаче в никакъв случай не можем да твърдим, че е успешно. Тоест, да. Политически са се обединили, но в економическо отношение разликите продължават да са много сериозни. Освен това и в социално отношение разликите продължават да са много сериозни. Освен всичко останало, големият проблем е, че класическите традиционни партии в политическия живот на Германия, които виждаме днес, са фактически класическите традиционни партии на ФРГ, на Западна Германия, на. Съществувалата западна страна, западна система, а тези, които имаше в източна Германия, т.е. Германската комунистическа партия, естествено нямаше как да продължат да съществуват и съответно. Хората там трябваше да си припознаят с тези западни партии, така да го кажем. Но според мен те така и никога не успяха да развият своите политики достатъчно активно сред населението в източна Германия. И в много от случаите техните емисари и политици, включително, можем да видим, че са хора дошли от други региони на страната. Естествено, альтернатива за Германия и видимо успя да установи това нещо, разбраха къде им е силата по един или друг начин, а може би тук играе ролята и това, че самите създатели на тази партия, голяма част от тях са свързани с източна Германия. Та оттам тръгна и това, че тази партия има много силни местни позиции в малките села, в селските райони. Сред фермерите и не само. И това е голямата разлика. Това им дава преимуществото, включително и в едни такива местни избори. Поне за сега така ми изглеждат нещата. Другото историческо обяснение на всичко, което виждаме, е това, че провеждането на денацификацията още веднага след Втората световна война в източна и западна Германия става по различен начин. В западна Германия нацистите в голямата си част остават и продължават да се включват по една или друга форма в ръководството на държавата и в ръководството на економиката. А, същевременно там се провежда много активна и продължителна политика, на обяснение на проблемите на нацизма и денацификацията и така нататък. Говорили сме за радикалните партизански групи в Западна Германия като фракция Червена армия. Една от основните им цели точно е да се борят с тези остатъци от нацизма. Само, че в Източна Германия нещата изглеждат по различен начин. Там нацистите са изчистени веднага. Ръководството на страната е поето от комунистическите емигранти, които са бягали от Германия още от 1921 23 след Хамбургското въстание на те отиват и се скриват в голямата си част в Съветския съюз, работят в комунистически интернационал и после тия хора се връщат и оглавяват съответно политическите движения в източна Германия. И съответно там, колкото и да е странно, тази класическа политика на денацификация и борба срещу нацизма в той вариант на постоянно облъчване не съществува. Защото просто там не е имало опасност от реално завръщане на нацизма. Поради тази причина и голяма част от хората в източна Германия са с различно мислене и не се страхуват. Чак толкова много от а, така, нацистските и крайно десните послания, които безспорно присъстват под една или друга форма и в а, идеите на альтернатива за Германия. Но това е проблема, който притеснява най-вече така класическите партии на статуквото в Германия. А истината е, че Основата на развитието на тези антисистемни партии в Германия, които виждаме и Съюза на Сара Вагенкнехт, и Альтернатива за Германия е в друго нещо. Те предлагат различни политики. И тук стигаме и до путинизма. Да, и двете партии са обвинявани за това, че са путинисти. Но ако погледнете нещата малко по-внимателно, ще забележите, че всъщност не са путинисти. Да, альтернатива за Германия поддържа връзки с Русия. Сара Вагенкнехт се обявява абсолютно категорично за края на войната в Украина, но в същото време тя беше на митинг в подкрепа на Украина, който отбелязваше руското нападение срещу страната през 1922 година. Тоест, тук трябва да се прави разлика между путинизъм и реална, осмислена външна политика. Според мен това е един ключов елемент, който сега е абсолютно пренебрегван от всички европейски партии и то целенасочено, особено от тези, които се мъчат да се представят като евроатлантици. Виждате, в България всичките вървят по тази линия, обясняват, че щом говориш за нормализиране на отношенията с Русия, ти автоматично ставаш путинист и предател на евроатлантизма, а реално погледнато може и да не е така може да има хора, които смятат, че е нужно да се води балансирана външна политика и в крайна сметка да може да бъде ограничавана Русия и стремежите и за разширяване и по други начини. Но какво е обединяващото по отношение на Русия в тези двете партии? То е много интересно. И двете партии смятат, че виновна страна за началото на конфликта е и НАТО. Тоест, че НАТО и Запада също участват в предизвикването на войната в Украина. Това автоматично ги слага на позицията според останалите, че те поддържат руската версия. Но ако човек внимателно се зарови в историята, може да забележи, че такъв прочит на събитията има много сериозни основания. Другото нещо, за което се обявяват и двете партии, това е незабавен, колкото се може по-бърз мир в Украина. Забележете, не победа на Русия, а постигане на мир. Колкото се може по-бързо, защото това ще даде възможност за възстановяването на економиката на Германия, която пострада най-много от цялата тази история. Ако приемем официалната версия, че Украина е взривила Северен поток, то това е атака срещу Германия. И германската економика, която в момента а, затваря предприятия, тъй наречените енергоемки предприятия, го прави това, защото има недостиг на горива, а тези, които се доставят, са на безумни цени, защото минават през. Прекупвачи или пък се доставят от другата страна на океана. Ето ви една съвсем ясна причина да се говори в такава посока. И това е едно от нещата, които се възприемат много добре от германските избиратели, когато говорим за политиката свързана с а, Русия. Минаваме към друг ключов момент. И това е проблема с миграцията. За момента Класическите партии в Германия всичките бяха на една и съща позиция, че трябва да се приемат колкото се може повече мигранти, че трябва да са отворени, мултикултурализъм, всичките тия неща вървяха с пълна сила. Само, че в днешния ден най-накрая стана ясно, че германското правителство по решение на Олаф Шолц ще започне да екстрадира афганистанци, които са доказани. Престъпници, криминални и освен това са рецидивисти, т.е. по няколко престъпления са извършени, но те са си ги оставили там и сега вече са решили най-накрая да ги върнат обратно в Афганистан. При талибаните, където ако не са от техните хора, вероятността да им се размине е много малка. Това, което виждаме тук, е една ключова идея, която притеснява. Огромна част от германците. Това, че емигрантите подкопават традиционния обществен и политически климат, че свалят нивата на заплатите за местните германци, въобще, че развалят общността и така нататък. Интересното е, че ето в това отношение и альтернатива за Германия и съюза на Сара Вагенкнехт са доста близки и това, от гледна точка на позициониране ляво и дясно не би трябвало да бъде възприемано като лява политика, заради това е много интересна комбинацията, която виждаме в съюза на Сара Вагенкнехт, който някак си комбинира лявото с консервативното. Доста странно е. Но това, което се... Очертава е, че това е другата ключова тема. Третата основна тема е отричането на зелената сделка, която видимо създава прекалено много сериозни проблеми за германската економика и води до затваряне на допълнителни предприятия, води до експерименти за въвеждане на нови чисти производства, които обаче и видимо не успяват да докажат своята ефективност, т.е. прилагане на Зелената енергия. Аз съм говорил много за начина и защо според мен започна да се проповядва тая зелена сделка. За пореден път ще кажа, за мен това е опит за прескачане на технологичната и економическа криза на капитализма, в която той влиза. Това е нещо, което е традиционно. Има вълново развитие и просто са решили, че сега ще вкарат насилствено на тия технологии, за да дадат ръст на економиката, обаче явно насилствено не стават нещата по този начин, така че си ни чака една съвсем ясна економическа и технологична криза, кога ще приключи, никой не може да ви каже, но всеки случай сега влизаме в нея, да не каже, че от доста време сме вътре. Тъй като доста време е говорено за Политиката на альтернатива за Германия, бих искал малко повече да спомена за Сара Вагенкнех, за да разберете къде отива тя и защо, по какъв начин успя да смачка дилинке левите в цялата страна, защото тя излезе от тях, но имаше. Противоречи с тях и по повод на политиката за COVID и за вакцинациите имаше противоречия с тях, естествено, по политиката към Русия, по емигрантската политика, всичките тия неща. Това обаче, което е много различно между нейната партия и альтернатива за Германия е идеята за економическото и социалното развитие на Германия. Тя предлага силно участие на държавата в економиката. С финансиране на много инфраструктурни проекти, много силна социална политика и идеята за, че за това трябва да плащат по-богатите хора в Германия. И освен всичко, останало, тя говори за разделението между бедни и богати, което в Германия вече започва да се усеща изключително много и критикува левите от позицията на това, че те са станали прекалено либерални и се занимават с теми, които въобще не са част от лявото мислене. Това, което казвам, много ми харесва, трябва да си призная. Тя каза, левите в момента в Германия, в Европа се фокусираха прекалено много върху местоименията, диетата и възприемането на расизма. Което е абсолютно така. Тоест, .е. местоименията са ви това, тя, той, то и така нататък, джендър историите. Диетата е дали сме вегетарианци или не сме, защото ако сме вегетарианци не влияем зле на климата, а пък ако ядем месо там става много страшно и естествено възприемането на расизма ви е ясно. За българската реалност забелязате, че темата с расизма сериозно отсъства. Това не означава, че няма да стане важна за напред, защото живеем в такова време, в което мигрантите променят много бързо общностите и съответно може съвсем скоро и ние да трябва да мислиме по тези теми. И тук това, което виждаме, ето основните проблеми, които засягат антисистемните партии и основните проблеми, по които класическите политически сили не се опитват да намерят никакъв вариант за изход. Поради тази причина смятам, че тези избори сега ще покажат една тенденция, а статуквото ще се опита да се противопостави по някакъв начин. Един от вариантите естествено е, че ще демонстрират, ще наложат етикета на путинизма върху а, тези партии, но не мисля, че това ще играе някаква сериозна роля, защото за германците все повече ще има значение не толкова външно-политическите концепции, които се развиват, ами реалното им положение на живот. От друга страна, системата на защитната стена, т.е. отказа от сътрудничество с тези партии, би могъл да сработи, ако останат този тип резултати и при изборите за Бундестаг през следващата година. Защото тогава може да се окаже изведнъж, че независимо, че альтернатива за Германия е на второ, а да, бе, да речем Съюза на Сара Вагенкнех на трето място, другите ще могат да създадат коалиционно правителство и да продължат да управляват по този начин. Но в крайна сметка това е една тенденция, която рано или късно може да доведе до тотално рухване на системата и взимане на пълно надмощие от страна на антисистемните партии. Това е кризата на политическите системи, която наблюдаваме в момента навсякъде. Виждате каква е в България, виждате в Съединените щати, виждате в Франция, ето и за Германия говорим. Това е нещо, което в целия западен свят се наблюдава повсеместно. И въпросът е какъв ще е резултата, дали ще се появят някакви оздравителни течения или не. Страхувам се, че прекалено много хора залагат надежди на крайно десните партии, които обаче крият в себе си една сериозна опасност и тя е свързана с идеята за силното управление, идеята за противопоставяне в обществата и в крайна сметка расистски и всякакви концепции, свързани с разделянето на общностите, а не толкова с търсенето на вариант за излизане от кризата. И поради тази причина може да се стигне и до обратена тенденция на много така тежки Политически последствия, налагането на авторитарни режими и освен всичко останало и реално връщане в историята. Това в момента е една от тезите на класическите партии, чето че отново живеят през 30-те години, когато Хитлер е дошъл на власт с избори. Не съм сигурен, че сега в Германия ще излезе новия Хитлер, но в крайна сметка, ако излезе, той ще бъде създаден от статуквото. И това е важното да се осъзнава. Както тогава, така и сега, неспособността на политическата класа да отговори на нуждите на обществото е това, което ражда диктатори и чудовища. А ние ще продължим да следим процесите, ще говорим и за изборите след като минат, вероятно в края на септември, за да видим как ще се развият нещата там и дали Путин е успял да преземе Германия отвътре. До скоро!